И така, здравейте всички. Това е едно клипче за новия апдейт на Minecraft на 4.2. Да, излезе преди малко. Ще ви дам линк долу, за да си ги изтеглите. И ще започна с новите неща. Първото ново нещо е бикънът. Един много готин айтъм, който се прави много трудно, но е як. И ако се го направите, трябва да направите една пирамида, което е доста трудно за правене. Може да изберете да я правите от Iron, от Диамант или от Emerald. Да, от Emerald мисля, че ще е малко по-лесно, защото ако имате вилджери, там ще трябвате, да. И като стоите тук един от тези ресурси, Iron, Gold, Диамант или Emerald, може да избирате какво да имате. Аз искам да имам Jumbo 2 и ето. Вече би трябвало да имам Jumbo, но имам само едно, защо така, не знам. Jumbo. Да, вече мисля, че имам Jumbo 2. Новия моб Witcher, който се опита да ви убие, ако ви намери. Ако вие го намерите там ще ви хвърля положение. Един също много готин айтъм. Pumpkin Pie, който се прави от един pumpkin, яйце и sugar. По този начин се прави. Да, даже ще ви го направя. Така. Яйце, pumpkin и малко sugar и става pumpkin pie. Също на Potion, Invisibility Potion и Night Vision. С Invisibility вие ставате невидим, виждате, и нито играчи, нито мобове могат да ви виждат. Това е много готино. С Night Vision може да виждате през нощта, идеално с едно ден, новите храни. Кератът и патейдото ви се падат, могат да ви се паднат като убиете зомби. Има шанс. Аз се изгидих от зомбита. И има бейк патейдо и обикновен патейдо. Преди да започнете да ядете патейдото, трябва да го в фурната да го изпържите това. Има известен шанс да ви се падне Poison Potato, което започва да ви бие демидж, и Golden Carrot, с което се прави, не знам, една от новите положения. Най-готиното в този апдейт е Anvil, с който може да поправите почти щупени айтъми или да правите Efficiency 5, Sharpness 5, като ги обвините. Тук ви пиша колко левел ви трябват. Да, и може да промените името. Едно от новите готини неща е, че сигналът вече може да се пресича, мисля. Цъкам този репитър, цъкам и този, виждате. Мисля, че сигналът може да се пресече или нещо такова, не съм сигурен. Да. И още един нов айтъм, също много готин, който 100% всички ще го използвате за Storage Room. Ето това. Item Flame, което може да слагате всякакви айтъми. Да, много е готин. И пак, къде отиде? Свинята ми, която ще да я карам, ще отиде. Да, и още един много готин апдейт. Вече ще може да контролирате на къде да отиват свинете. Ето. Хайде, тръгваш, не тръгваш. Да, мисля, че трябва да го ударите един път. И на където мръдна това Keratin on a stick, то отивам там. Много готин. Другото ново е Wither Skull. Вече могат да ви се падат глави от мобовете, които убивате. Creeper, от всяко, от всички мобове. Flower Pot. В него може да слагате what the fuck. В него може да слагате от саплинги до цветя. Сега ще ви покажа и оградите от Cobblestone новите. Те също са много готини.
изчакам да ги открия. И да, както казах, са много готини тези новите огради. Не могат да се прескачат също като фенсовете. Да, ето не могат да се прескачат. И сега, за да демонстрирам Invisibility Potion, ще мина на Game Mode Survival и ще отида до тези зоните и крипъри. Виждате, те не ме виждат, но могат да ме ударят. Или ми е свършило. Да, виждат ме. Не ме виждат, но могат да ме ударят. И да, много готино. Вече има зомби вилиджери и зомбита, мобове, които могат да имат брони или мечове. И зомбитата могат да вземат вашите... Примерно, ако ви бият, могат да ви вземат меч или кирка. И новият моб също, това е. Кажете го. Прилепо. Остава тук. Някакъв гличма или бък. Да. И сега ще ви покажа новият бос в играта, който е изключително труден за убиване. Той се прави с 3 Wither Skull, които падат от Wither Skull, които ги има само в Недъра. И чрез Soul Sand. Да, толкова сме стига предполагам. И ще направя нещо такова, за да не може да излиза този, как да го кажа, бос, който е много силен. Ето го и него. Много трудно се убива. И новия апдейт, някакви други нови работи, не се сещам. И той излезе. Супер. Да, има вече уден бутон с луд се прави, но там мисля, че беше друго. Това е вече като за край. Вече мапа. Цъкате го един път и ви се разкрива целият мап. Не е като преди, трябва да обикаляте. И може да се правят много готини неща. Примерно слагате item frame и вътре мапа и виждате колко е яко. Просто страхотно. Да, виждате. И мисля, че това са вече всички апдейти. Да, това са. И ако ви е харесало, моля, дайте един лайк и напишете коментарче.